Единственият автополигон в Велико Търново с професионална инфраструктура, където инструктори провеждат с курсисти практически обучения, е разположен извън града. От месеци обаче край пистите великотърновци изхвърлят употребявани автомобилни гуми, тъй като в града няма пункт и депо, за да се съхраняват и рециклират. Естествено, че замърсяват. Кажете ми вие в Търново къде има място, където човек може да остави гумите. Няма, нали? По принцип трябва да има място, къде да се свърлят гумите. И към Арбанас и манастира Света Троица, навсякъде и тъй. Просто не е уредено и не знам как ще стане. Теренът от 25 декара е под управлението на областния управител. Полигона представлява частна държавна собственост, като при години е бил предоставен за управление на Министерството на вътрешните работи, след което община Велико Търново е заявила някакви претенции за неговото ползване, но в последствие тая необходимост е отпаднала. От областна администрация до месец ще обявят търг за наемател на терена, като се предвижда началната тръжна наемна цена да е в размер на около 4000 лева месечно. Към настоящия момент в управление на областна администрация и предстои всеки момент завършваме процедура по пускане на търг за неговото ползване. Нашата идея е да се пусне под наем за ползване по предназначение, като полигон, какъвто си е. В условията за търга към бъдещия стопанин са още на автополигона да бъдат осигурени заграждения, охрана, видеонаблюдение, като съоръжението ще се отдава за срок от 5 години.